Здравейте, градинари! Кажи здравейте! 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 В днешното видео ще си поговорим по-обширно, по-дълго и на широко за мулчирането. Защо мулчираме, къде и с какво, нали? Да. Но най-вече имаме да мулчираме между лехите, защото вижте колко се е затревил. Много буйна, много висока трева. Самите лехи са добре, даже са чудесни, в тях няма никакви бурени треви и така нататък, но около тях е страшно. А когато около лехите имаме толкова висока трева, тя неминуемо ще задуши това, което е вътре в лехите. Затова днес ще се постараем това да не е така. Ще ми помогнеш, нали? Започваме бе, как? Тази трева до миналата година я постригвахме. Малко неприятен процес, защото трябва да се завира между лехите, да я постригам, като я постригам с тримера, удрям в лехите и решихме, че не е много добре, ще си я мулчираме. Обаче, вижте кой е станал. В повдигнатата леха сте виждали как слагам някакви такива слоеве, които задържат влагата на дъното. Кашони, слама, съчки, клонки, всичко. И на дъното на една такава леха по принцип е доста влажно. Доказателство за това е ето тази трева, високата. Обърнете внимание как излиза от тук, от дъното на лехата. Тоест тя има достъп до тази влага, която не е на дъното на лехата. Това до някъде ни пречи на растенията, защото тревата изсмуква повечето. Вижте, по средата на пътеката тревата е доста по-ниска. В края на пътеката до лехата тревата е огромна. Така че сега ще махнем тревата, т.е. няма да махаме тревата, ще я задушим. Или по-скоро нещо друго ще направим. Това мулчирането може да се свързва с някакъв вид, нали, задушаване на тревата, но не това точно е най-важното. Всъщност, накратко, какво точно прави мулчирането? Значи в жизнения цикъл на всяко растение се случват безброй много биохимични процеси. Един от най-важните от тях е фотосинтезата. Значи с помощта на светлината, надземните части, листните части на растението образуват вещества, които карат корените да работят правилно. Тоест, ако спрем светлината на растението, корените ще спрат да набавят веществата, които са нужни на растението да функционира и растението ще загине. Всъщност точно това се случва при мулчирането. Сега може да мулчираме да покриеме зелената маса, бурени, плевели, трева, дори и храсти, просто да им спрем светлината, може да ги покрием с каквото имаме под ръка. Има безброй много неща, с които може да мулчираме. Примерно слама, дървесни стърготини, има мулчиращи тъкани, се продават навсякъде, след малко ще ви обясня за това, които просто спират светлината. В нашия случай, между другото, считаме за най-така екологичен метод да сложим кашон. Какво се случва по този кашон? Червите го обожават. Значи, когато покриеме тук всичко с кашон, с картон, велпапе и така нататък, и отдолу започва един гнилостен процес. Едно страшно задържане на влага, което ще ни помогне, между другото, за лехите. Долу ще бъде още по-важно. Тази трева няма да ни смучи от лехата. И биоразнообразието се увеличава. Самата почва се оправя неимоверно много. Върху кашон, естествено, ще сложим слама. Сега тази трева може да я пострижа и защо пък не. Обаче предпочетох да го направя по мързеливия начин. Тоест, да накарам тревата е така да полегне. Ето така. Къде се показава градината. Да накарам тревата да полегне. И ето по този начин с картона да я притисна към земята, като оставям възможност, колкото може по-малко възможност от ръба тук да изниква трева. Т.е. когато полегне, тя се стреми да върви насам. Аз обаче я притисна по същия начин от тази страна. Ако я бях постригал късо, когато сложа кашона, има опасност от тук да започне да избиват на ново треви. Така че по този начин с Бени ще процедираме днес и не само днес. Така.
Откриваме светлинката и тази трева вече тук няма да расте. Сега за да не стои така на кашон, отгоре ще сложим слама. Съвсем обичайно нещо. Искам да ви покажа между другото, когато ви казах за червеите. Сега ще ви го покажа. Относно червеите, ето тази купчина с пръст стоеше на място ето на тези последните две повдигнати лихи. Преместих я тук и за да не я хвърлям направо върху тревата, отдолу сложих ето това плътнище. Това стана преди може би около 2 месеца. И сега, понеже взимам си пръст от тази върху плътнището, и когато дигнах плътнището, вижте какво се случва. С трева мулчирана с плътнище за 2 месеца. Тревата е почти унищожена и е пълно отдолу, пълно със следи от черви. Виждате ли? Значи, биоразнообразието под мулча се увеличава многократно. И сега вече двамата и ще мулчираме тази пътечка. Така, ще ми кладеш ли едно кашонче да продължа назад? А ти ако искаш може да даже 2 ми дай. Благодаря. Много мило, много мило. А ти ако искаш със сламата? Нощче? Сега ще. Така. И за 5 минутки 10, чисто, удобно и най-вече полезно. Виж какво ти носа? Касончета, картончета. Това са ми новите лихи за краставици, вече всичките 6 са готови. Както си мислихме и както си планирахме с Бени точно до оградата. Сега тук оказа се, че оградата предната ни не е перпендикулярна на страничната и се получи една интересна конфигурация, но я оправихме по един много интелигентен начин, след малко ще ви покажем. А сега с Бени ще мулчираме около новите ни лихи. Тук още не е изникнала трева и няма и да изникне, защото сега ще оправим всичко. Дай нощчето. Картон. Имайте предвид, че слоя слама не е нужно да е чак толкова дебела, ако сте без картон. Примерно, ако без кашон трябва да сложите 10 см слама, тук 4 см пред дебел слой пред да шимтява сламата, дори върши повече естетична работа и да ни държи кашоните затиснати. Новите лихи вървят перпендикулярно на ето тази ограда, обаче тази ограда е леко потъгъл. И когато направихме лихи, тя да видя дали ще се
види, се получава един много неприятен триъгълник, който ние визуално решихме вчера с Бени, набързо сковах едни по-малки лехички с неправилна форма, които ги залепих за краставичите лехи. Ето вижте, те са затворени от една страна, отворени от другата, като тази страна върви вече успоредно на тази ограда. Да има някакво изравняване. Някакво изравняване, да, и в тея ще насадим петуни след малко. Да, а малко по-хладно да стане, но не се омърлушат сега. Чисто подредено. Тук една жаба живее в нашата градина. В тревичката, точно където мулчирахме, преди малко Бени я видя. Мене тази жаба няколко пъти ми изкарваше акъла миналата година. И подскачах. Тя е като листо, такова. Да, тя е с цвят на листо и се маскира като треперещо изсъхнало листо. А може да мулчирате също така. И вижте как сме си направили покрай оградата пътеката, за да не ни пречи на мъркуче на каповото. Това е мулчираща тъкан. Има най-различни видове. Линк долу ще ви дам в описанието откъде може да си я купите. Може да ползвате нашия промокод, между другото, за отстъпка томатина с главни букви на латиница. 10% отстъпка получават от магазина Nif Trading. Тази е купувана от тях. Вижте как изглежда. Всичко под нея, плевели, треви, умират. Като ако ни остане слама за разнообразие, ще ги покреми и нея със слама. Ето ги цветенцата. Малко да има нещо шаренко. Те са балконски, но... Ама тук мисля, че ще им е добре. Така смятам и аз. Така. Гледай колко са красиви. Страхотно. Това е малко като знамето на Македония. Нали? Нали? Същото. Ти не видя ли дали нямат българското знаме? Ние ти ще купим още тя майка, колко им се огледа на тея. Да. Направо. Така и хареса. Да, но тя ме подплаши, че може да измръзнат. Ама тя винаги се страхува. Ще купим на други, да, тя ни плаши с какво ли не. Искаш ли ти да участваш тук? Не. Какво да участвам? Аз съм без ръкавици. Не, как да ги композираме цветово. Добре, жълтите ще са трети, в тази леха ще са, виж... Тук да сложа жълтите. Жълтите, да. Да, защото тук сме в жълто. Да.
Много интересно. Супер. Давай се назад. Така. Червеното по средата ли да? Задължително. Много красиво. За днеска май си свършихме работата. За днес, утре имаме още. Обогордяваме си градинката лека по лека, мълчирахме го, ще се отървем от нежеланата трева. Желана трева ще си оставим на много места и започваме да я разкрасяваме лека по лека с цветенца. И изчакваме още за доматите. Поне още една седмица със сигурност видяхме прогнозата нещо, което не ни хареса, да. Но наближава и тяхното време. Плюс 5 градуса за Перник, което означава, че тук може да падне слана като нищо. Да. И това беше от нас за днес. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни. Споделете с приятели в социалните мрежи и до нови срещи!